Здравейте, днес ще ви покажа всичките ми медали от училище О. Васил Левски, град Разград. Първият ми медал е от първи клас. Той е сребърен медал от математика без граници. Ето го. Вторият ми медал е от национално финално състезание златен медал. Ето го. Златен е. Просто много не се вижда. И преминаваме на втори клас. Първият ми медал от втори клас е на математика без граници, сребърен медал. Вторият ми е от танците ни от втори клас. Златен медал на първо място. Ето го. Не знам за какво така го направиха този медал. Поне да бяха написали тук нещо за танците. И трети медал от национално финално състезание сребърен медал. Ето. И сега от трети клас един единствен медал от национално финално състезание на Сабаноу, сребърен медал пак. Ето. И общо медалите ми от трите години са общо 6. Ето, сега ще ви ги покажа всичките. Ето 2, 3, 4, 5. Ето 1, 2, 3. Просто ето един по един ще ги държа. Ето 1, 2, 3, 4, 5 и като финал 6. Ето ги всичките.